Здравейте на всички, които гледат това, аз съм Гервос и днес е с FragHero и двете ни нови коли, мисля, че са Tyrant и не знам с какво, беше там Dominator GTX към новия апдейт, всъщност не беше Салта, Сан Андреас май. Да, нещо такова. Така, ето ни новите коли, Фраг, кажи нещо бе, само аз се говоря. Ето, тук е нашия Dominator GTX и новата кола, Overflood Tyrant, нали, много хубаво. Става, хубаво е, вижте какви скрички издава отзад. Нека да отидем да ги къстамайзнем сега. Да отидем до... вратата ми! Да отидем до Лос Сантос къстам. Добре, хубаво. Ще чакам после тук. Добре, хубаво, айди. Аз ще чакам там, тъй че... Има някакъв вътре в сервиза, ама не ми пука. Без деска съборих един стоп, ама не ми пука. Ето. Защо не ме блъсна? Оп. Ето. Vapid Dominator GTX. Muscle car. Така, отивам на апгрейди. Спирачките. Моята има стикър бомб. Да не повярваш. Еко такова. Я да видя какво друго има. Така, двигател. Има тия рамки, не знам рамки ли са какво е, дето придържат двигателя. Ама ще се взем най-скъпи, тъй че не ми пока. Engine Tones. Лева 4. И какви ауспси има? Тук, тук направо като бори са тук. Аз пък ще се появя с хромирани калници. Пък аз се фърлям на скъпите работи тук. Тук е хубавото, че има стикър бомб на тая кола. Опа, сега намерих един капак, състои с стъкло по средата, като на компютъра ми. Сигурно там са го взели. Ето, че слагам и неонови светлини навсякъде, стига да мога да ги купя. Абе, нещо транзакцията ми прави бела. Тук пише, че съм го купил. Абе, тук нещо не мога да купя леда, бе. Тук само ми дед ми взима пари. Карай, после ще го сложа. Да се надяваме да не е нещо сериозно. Така, поне регистрационния номер успях да се сложа. Може да взема черен тук. Ще пребоеди са в моите цветове. Да се надявам да изглежда добре. Като всяка една друга... подминах цвет... не съм го подминал. Някъде тук трябваше да е. Направо стърби отстрани. И от двете страни. Не знам дали изобщо някой мой се хване. Съм го направил с място за повече хора. Гад ти спойлера. Той ще е. Да видим. Забелязал съм обаче, че при някои коли няма Competition Suspension или Sport или... Май Sport и Competition ги няма Suspension. Тия амортисьорите деца. Ама не, че пък трансмисията... Не, трансмисията имаше смяна там при Султана. Тя да се сложа и тия, които съм си решил. GT1. Тия джанти изобщо не са лоши. Нека просто да излезем отвън. Ей, Фрак, харесва ли ти новата ми кола? Честно ти казвам, твоята изглежда уникално. Я да ги взем да ги отворим тук колите. Вей, тук май има някакъв смот. Защото като го видях колко отскочи. Да, смот е. Я да видим сега къде беше. Всички врати. Имаме някакъв модиран тук. Вей, чакай, Супер Марио ли се пише? Ето я и моята кола, ето тук. Очудваме, че поне на тая се отваря багажника. Ето, на тебе ти се отваря багажника, ма не ти се отваря от заля за двигателя. Ма тук да ти се отваря, то ти се вижда достатъчно, аз пуха ти се вижда. И честно, тия джанти ходят на тая кола. Хубаво са. На мен лично ми харесва. Ето, като чудех се какво да направя на двигателя, ама само една ранка успях да му сминя. Добре, май сам ще си мина състезанието, така че... До състезанието! Muscle Car Valley! Йей, не, мъсълкар, вали, да, също. Тък му да пробвам една, че GTX срещу стария Dominator. Я да го видим, ето го. Я ти жълтура. Я да видим, май няма да успее да не бие. Той даже не е къстъм, но може да ме слипстримва поне. Които му дават малко предна или не знам точно как да го кажа. Но все пак може и да може да не бие. Лошка сме, той се завъртя. Да се надявам да не напусне състезанието, понеже има и две обиколки, а дали иначе ако напусне състезанието ще го пише там за загубил. Чудващо, само за първо място дава победител. Нито за второ място, нито за трето място, нещо там. Такова утешително. Утешително са само парите. Това е GTA логика. И не се очудвайте,
защо FragHero го няма, просто той не обича да се състезава. Ако съм прав, да напиша долу в коментара да го видя, че съм прав, нали? Ето, започнах втора обиколка, много говоря. Както винаги, ето, този не го знам, но яката се да не сигурно. Ето, видяхте ли? Знаех си, че ще лефтне. Това най-обикновено състезание и той лефтна. Как се играе с такива нубове? Той се съглася някой на твое състезание и ти да му откажеш най-мазната и като лефтнеш. Е, гати, човека. Но честно казано, този доминатор много повече ми харесва. Бързо набира, маневрен е, голям е. На външен вид трябва да го прилича, нали, на Ford Mustang, нали, от 2015-та. Да, 2015 модела. Ако беше по-чиста, де, сега е сякаш с Rocket Bunny пакет. Но все пак сме до финиша, така че финиш лайн! Yes! Всъщност забравих да проверя дали има нови дрехи, което ще направя сега. Ето ни, завърнали се от състезанието и сега отиваме до Понзомби, за да видим дали има нещо ново. Поне доколкото дочух, има нещо ново тук в Понзомби. Да видим сега какво ли ще бъде то. Разбрах, че има нещо ново и не мога да го намеря. Не знам колко добре изобщо е това. Тук някъде може би при тениските ще са. Не знам откъде да започна. Примерно... Забравих вече. Тук някъде трябваше да има шапки, мисля. Трябваше да има една нова шапка. Не панталони. Шапки. Ето я. Black Ammunition Cup. Не знам защо я имам. Всъщност може и да съм ги купил тия работи. Защото имам... Да имам това купено вече. За сега нищо интересно няма от целия видеоклип, така че не забравяйте, харесате видеоклипа, да дадете един лайк, е така. Ако не го харесате, аз ще бъда леко сърдит. Но иначе не забравяйте да сабскрайбвате, да казвате на хора да сабскрайбват и това е за днешния видеоклип. Довиждане!